Пейте, да почваме вече, че трябва да приключваме. Следващия ни лектор също е тукашен, от Русе, родом. Това е Петър, той е известен освен като менеджер и като изпълнител. По-късно на автор-партито може да го помолите да ви изпълни неговия хит. Той не е само негов, разбира се. Всички сте го чували. Днес ще ни говори как да изградим екип. И понеже той ще го прави за четвърти път вече. Така, и можете да почерпите малко от неговия опит. Проба? 2 гигабайта. Добре. Работи. Супер. Преди да започна с моята лекция, първо искам още веднъж да благодаря на всички, които направиха RuseConf реалност. Хората от Русе, които го направиха това нещо, са Георги. Стриминга е добър, безжичният интернет е бърз, благодарение на Христо. И разбира се да благодаря на човека пък, който административно помогна тук нещата да се случат. Това е доцент Каталина Григорова. Доста хора се включиха в организацията на конференцията, но има един човек, който наистина е изнесен на гърба си. Това е Яна. Яна не просто координираше нещата. Когато Яна подготви цялата организация, подготви програмата на конференцията, заедно събеседвахме с нея относно тези неща и решихме, че е добре да включим една социална лекция. Това беше моята лекция. Чуех се, нали, какво да бъде и ми беше предложено да поговорим за изграждането на екип, тъй като по стечение на обстоятелствата на мен ми се случва за четвърти път това нещо. В интерес на истината приех, както Яна, така и аз, така и всички останали, които се включват в организацията, правим това с много желание, много хъс. И честно казано, допреди няколко дни нямах никаква идея какво ще говоря. Затова реших да ви попитам. И направих една анкета. Колко души от тук се включиха в анкетата, която бях пуснал? Добре, около половината, супер. Всъщност получих 267 отговора в рамките на 3 дни. Малко статистика ще ви дам какви бяха отговорите. Разпределение по пол, горе-долу 2/3 мъже, 1/3 жени. По възраст, както виждате, почти всички са на възраст между 20 и 35 години. Колкото до професията, 3/4 бяха от IT бранша и около 1/4 се занимават с нещо друго. Като направих една разбивка за IT бранша, 15% менеджери, 25% програмисти, 16% quality assurance, sysadmini поддръжка 8% и нещо друго в IT бранша 10%. Имаше един последен въпрос в анкетата и общо взето получих 56 запитвания. Това е всеки пети участник. Благодаря за активността. Да, имам миньончета, както забелязвате в моите презентации. Причината за това е, че дъщеря ми стоеше, тя е на 4 години и ми стоеше на главата, докато правих слайдовете. И ме помоли да включвам повече снимки на миньончета, така че има доста. Тия 56 въпроса при 40 минутна лекция, сещате, че ако отделям по една минута, за да отговоря на всеки въпрос, няма да ми стигне времето. Така че това, което аз направих, е комбинирах въпросите в категории. Какви бяха категориите? Първите, нали,
първата категория, доста хора се бяха хванали за думата съвършен и говорихме за екипа. Дали е възможно въобще да има такова нещо като съвършен екип? Има ли формула за създаването му? Колко време е нужно да се изгради от нулата? Общо взето такива въпроси, свързани с съвършенството и несъвършенството. Ще говорим малко по-късно за това. Друга голяма част от хората питаха за правилните хора. В смисъл, откъде да ги вземем, как ги намираме, как ги подбираме, как ги изпробваме тия хора, какво могат. Оттам нататък една немалка част питаха как да стана по-добър лидер. Как да ръководя хората по-добре, как да съм по-добър шеф. Една голяма част също са се хванали и за междуличностните отношения. Какво става, примерно, когато двама колеги постоянно се карат или пък някой колега се влюби в колежка или пък обратното. Общо взето всякакви такива неща. Между другото, отговорите като цяло съм подбрал някои от тях, някои са комбинирани, но съм гледал горе-долу да запазя оригиналния словоред. Говорихме и за мотивиране. Как да направим така, че хората да си вършат работата с хъс, с желание? Какви стандартни и нестандартни методи можем да направим, за да мотивираме екипа? Голяма част от хората работят в географски отдалечени офиси, което означава работим с хора на други континенти, типично за нашия бранш, и предизвикателствата на географската отдалеченост също бяха, имаше такива въпроси. И имаше, разбира се, и въпроси в раздел други, така да се каже. В смисъл, желаем ти успех, айде мисли как се работи. На някои въпроси като цяло няма да отговорят. Той за капитализма, примерно, със сигурност няма да отговоря за него. Последния. Така че ще започна с съвършения екип. Въпрос. Коя е по-добра? Колко от вас смятат, че е Ферарито? Нека да вдигнат ръка. Питам. Добре. Ако трябва да изберете едната от двете. Колко биха избрали Ферарито? Добре, колко биха избрали Пасата? Добре. Честно казано, само преди 6-7 години в никакъв случай не бих си взел Пасат. В смисъл, то е ясно. Ферарито първо е с 10 години по-нов модел, много по-мощен двигател, както можете да видите от Пасата, ускорява по-бързо, по-висока максимална скорост има Ферарито. Въобще, на всичкото отгоре, Пасата е комби, грозна кола. Какво ти да си казва? Питайте ми преди 6 години, ще ви кажа, убийте ме за нищо на света, няма да си купя комби. В момента карам комби. Защо? Ами, първо, огромен капацитет на багажник. Може да вкараш бебешката количка без да я сгъваш, директно отзад. Другото, което е, брой пътници, 5, не 2 като в Ферарито. Може да минава през по-големи копки, също много важно. По-нисък разход на гориво, по-ниска поддръжка и много по-ниска цена. В крайна сметка с цената, от парите, които бихте дали вие за едно Ферари, за тия пари може да си купите между 90 и 100 броя Пасати. Добре. Това също е аргумент. Така. Като си говорим за съвършен екип, мога да ви посоча веднага един съвършен екип. Мравките. Ако се замислите, те правят страхотни колони, всичко е подредено, има ясно разпределени роли. Нещата вървят доста добре сред мравките. Еми, ние не можем да сме мравки, но има други екипи, които са от хора и също са съвършени в някаква степен. Ето ви един пример. В смисъл, добра строева подготовка като цяло, действат като една машина в синхрон. Можех да сложа, разбира се, фигуристи, спортисти и така нататък. Но екипът е почти съвършен, да кажем. Въпреки това, колко от вас биха искали да са част от този екип?
Сигурно има някой. Да, да, добре, браво. Въпросът е, че най-вероятно бихте били в армията в този момент. Защо? Ами, като я видите тая снимка, някакси аз поне не изпитвам удоволствие да съм част от този екип. Не ми е интересно, няма страст, няма разнообразие. Филмите е малко по-различно. Там, както си казваме в Русе, всеки си е бъшкалот. Малко по-различно е. Всеки си има собствена визия, собствен характер. Нали. Ами, не можах да изградя такъв екип, обаче изградих такъв екип. Част от него даже е тук. Пак са в деветашката пещера, както забелязвате. И всъщност това е моят последен екип и в някаква степен лично за мен е съвършен. Да, може би ако го погледнете отстрани, този екип не е Ферари, но на мен ми вършеше перфектна работа за задачите, които бяха в моята компания. Как да ги изберем тия хора? Какъв е идеалният екип? Има една теория на доктор Белбин, който е английски теоретик, и казва, че има 9 различни типа хора в екипа, или по-скоро 9 различни роли. Тия 9 роли, всяка от тях си има отборен играч, мотиватор, специалист, реализатор. Вие виждате сами ролите. Смята се, че идеалният екип е, когато всеки изпълнява една или няколко от тези роли, но общо взето нямаме липсваща роля. Всяка от тия роли си има предимства и недостатъци. Доста е задълбочено изследването му. В интерес на истината, докато изкопча това, попадах на други доста по-сложни графики. В смисъл, това също е теория на екипите. В крайна сметка реших, че няма смисъл да се изправям пред толкова хора и да говоря за неща, които не разбирам. И отново се позовах на интуицията си, да го кажем, за съвършения екип. За мен съвършения екип това е да намерим правилните хора, да им дадем правилната мотивация, да ги занимаваме с правилните неща в правилната обстановка. Няма магия. Това е. И се позовах, разбира се, на анкетата. Кои са трите неща, които смятат за най-важно хората? Вие. Колегата да е разбран и готин. Това го казват половината от хората. Да е разбран и готин. Да учи бързо и да работи много, още 31%. Оставащите 22%, едва 22%, това е по-малко от една четвърт, смятат, че всъщност човека най-важното за него е да е специалист с познания. И как да намерим такъв човек? Как да разберем? Нещата почват още в момента, в който хората си пратят CV-тата и има някой човек от другата страна, който ги разглежда. Какво може да научим от едно CV? Ами как се казва кандидата? Много важно нещо. Също така, как да се свържим с него? Имал съм случай и това да забравят. Ако пращате CV-та на работодател, непременно напишете как да се свържат с вас. Имахме такъв проблем, интересен профил, хубав кандидат и в крайна сметка не можехме да се свържим с него, защото нямаше координати. Можем да научим, разбира се, досегашния му опит, образование, какви са му техническите умения, естествено по-късно ще ги пробваме на някакъв тест и социалните му умения. Е, как ще разберем социални умения от CV? Добре, това го правим между другото. Някои хора, примерно, си променят в социалните мрежи профилите, за да станат неоткриваеми. Аз смятам, че човек не може да бъде различен в реалния живот и на работа, разбира се, в рамките на допустимото. Но определено не ми допада идеята да се правя на някой, който не съм. Това, което аз, примерно, гледам граматическо правилно ли е CV-то. Човека проверил ли си е нещата, доколко вниква в детайлите. Кратка и ясна информация ли? Успява ли този човек да извлича важните неща? Добре, нищо няма да кажа по въпроса. Но наистина съм получавал подобни имейли. Да, този точно не съм го получавал, но доста близки до това. Получавал съм и доста близки снимки до тези. За CV говорим.
Имам тук двама-трима колеги, които могат да го потвърдят. Доста сме се смели в офиса в тия въпроси. Подбираме хората, които имат 100 годи читави CV-та, разбира се и технически. И тук идва тъжната новина. Колкото да сте готини и да сте разбрани, в момента в който в CV-то ви няма техническите умения, вие не се, няма да ви извикаме нали, да видите нещата, няма да стигнете до интервю и няма да ми покажете колко сте готини. Съжалявам. Така че трябва да имате техническите умения. Обикновено, може би около 10% от кандидатите оцеляват след тия тестове. И тия, които оцелеят, естествено ги каним на едно финално интервю. Сега ще ви разкажа какво е от отсрещната страна. Интервюто започва всъщност още от първото здравей, от ръкостискането. Какво можем да научим само от едно ръкостискане? Ако човека е живял в по-малко като население на населено място, много е вероятно да застане на доста голямо разстояние. Ето така. Ако човек е живял в голям град, ами той е свикнал да се блъска в трамвай, в автобуси, в метро, ще ви подаде ръката си по-отблизо. Нещо друго. В момента, в който се здрависва, какво се опитва да направи този човек? Дали се опитва да завърти дланта си в тази посока или в тази? Когато се опитва да ви покрие, така да се каже, означава искам надмощи. Ако разтвори дланта си, означава искам подкрепа. Оттам идва и това мъжкото якото ръкостискане, нали? Защото сме свикнали всички да правим надмощи. Другото което е, умрялата риба. Здрависали ли сте с такива хора? Веднага имате чувството, че човека е слабохарактерен. Той може и да не е такъв, но доста често имаме такава заблуда. И на другия полюс, съответно, пък Менгеметор. Супер агресивен човек, който буквално ви чупи кръст. Здравей, здравей! Това е само, разбира се, само за ръкостискането имаше цяла глава, но има поредица книжки за езика на тялото, от които може да се научи повече. Аз продължавам нататък. Как можем да разберем социалните умения, нали, здрависали сме с кандидата, сега да заповядате и така нататък? Ето един прост въпрос. Какво ви накара да кандидатствате на точно тази позиция, точно в нашата компания? И много важно, слушате активно, слушате. В смисъл, да, в момента колата ми е разпърчадисана в един гараж, сменят ми гарнитурата, това трябва да го изключа от главата си и наистина да слушам какво ми говори кандидата. И мога да разбера адски много неща. Какъв му речник, кой е заплазът, дали говори кратко или е многословен, как е настроен към живота като цяло, дали е оптимист или е песимист, уверен ли е, сигурен ли е или не, доколко той се е подготвил предварително за това интервю, доколко е проучил информация за компанията, какви всъщност са приоритетите му в живота, има ли тая искра, тая страст в очите му, за да съм сигурен, че той иска да е част от този екип. Ето какво казвате ви за идеалния колега. Вижда ли се добре или да чета? Добре. На първо място, много на първо място, смятате, че най-важното качество е човека да работи добре в екип. И на следващите места е позитивен, креативен, работлив, честен, спокоен, отзивчив, умен, приятелски настроен, знаещ. Вижте къде е знаещ отново, нали, за технически думи. А само с този въпрос, който го зададох, всъщност аз покривам, така мога да си направя първоначални изводи поне за една голяма част от най-важните качества, които търси в идеалния колега. И ето един въпрос, уловка от анкет. Как трябва да се определя годишния бонус, примерно? Има хора, които не са екипни играчи сред отговорилите и те казват, искам само единствено от моите заслуги. Естествено, аз няма да отрежа на секундата човек. Може би ще му задам няколко допълнителни въпроса, но като цяло за тая една трета, които са отговорили нещо различно от комбинация, ще ми светне лампичката, че или човека ще отскатавките, които седят в групата, или пък ще иска да работи само той. Другото нещо, което трябва да мислим, като назначаваме хората. Баланс на позициите. Горе-долу старши, средно ниво и младши е хубаво да са в съотношение 1:2:3.
Нали. Ако са много старши в екипите, става страшно. Няма да си представя колко е лошо да имаш два шефа едновременно, особено ако ти казват различни неща да правиш. Ако пък са само младши, ами, няма кой да ги води тия хора и общо взето те също се объркват. Другото, което е баланс между половете. Какво смятате вие? Ами, повечето хора предпочитат или балансирани екипи като мъже и жени и може би около една трета от IT сектора предпочита май предимно да работи с мъже. Не коментирам защо. Така. Другото, което бих си помислил за кандидата е къде се позиционира той в момента. Ето една проста координатна ос, по вертикала имам мотивация, по хоризонтала компетентност и съответно ясно е, че човек, който не е мотивиран и не е компетентен, не ми трябва. Лошото е, че може да се назначите супер компетентен и мотивиран човек, шампион и той постепенно с времето да дойде тук. Има си менеджерски подходи за всеки един от тия хора. По принцип, естествено, всеки иска да назначава само шампиони, но в практиката това рядко се получава, както се досещате. И въпросът ми е, на витака ли е по-лесно да го направим шампион или с катавката? Точно така. И това е причината съответно и аз да предпочитам да работя с хора, които имат социалните умения, те бързо ще придобият техническите, вместо обратното. И най-важното, всички допускаме грешки. В крайна сметка от един час не можеш да прецениш човека. Слагаме половин година изпитателен срок и по този начин можем да разберем за какво става въпрос. Така, продължаваме нататък за правилната обстановка. Тоест, окей, приемаме, че сме намерили правилните хора в екипа. Как ще ги поставим в правилната обстановка? Офис. Колко от вас работят в офис? Всъщност. Добре, почти всички. Почти всички, да, брои се. Добре, едно типично денонощие. Махаме 8 часа сън, от което имаме несъзнателен живот и оттам нататък остават в офиса 8 часа, обикновено пътуваме някъде около час, прекарваме навън някъде около 2 часа грубо, да речем да хапнем или да излезем на разходка и вкъщи сме само 4 часа. Каквото и да си говорим, ние в офиса прекарваме повече време. С колегите си прекарваме повече време, отколкото с семействата си. Така че... QA. Добре. Супер. В крайна сметка трябва да ни е добре. Какви видове офиси има? Има най-различни офиси. Може да сте сам в кабинет, което харчи доста пространство, но пък имате спокойствието. Има отделни стаи от 2 до 10 души и така наречения и популярен напоследък Open Space, където всички са, както се казва, в едно голямо хале и това пести място. От друга страна хората си общуват лесно. Какво обаче казват хората в анкетата? Почти всички предпочитат да са в стаи по няколко души. Около 12% искат да са сами в кабинет. 18% искат да са open space, 15% искат да работят от къщи или кафене и 12% за тях няма значение или са казали нещо друго. Сега, без значение какъв ви е офиса, в някакъв момент вие ще искате да си го направите по-приятно място за работа и живеене в някакъв степен. Казах, че в офиса прекарваме доста време. Всъщност това е карта на света на обратно. Сложи го една моя колежка. Идеята беше като QA да виждаме нещата винаги и от други гледни точки. И украсихме офиса по този начин. Наистина тая карта 4-5 пъти ми напомни, че трябва да поглеждам на нещата и по друг ъгъл. Друго нещо. Абсолютно спонтанно направихме един Супер Марио в офиса. От такива лепящи лищчета. Виждаш си от улицата. Беше забавно. Става въпрос, такива дребни неща в крайна сметка изграждат някаква култура вътре в екипа. Това е красето. Красето е нашата
касичка, каза се Красе, защото е между крава и прасе, както виждате. Общо взето, там събирахме останали пари от бакшиши или, примерно, имахме момент, в който служителите редовно закъсняваха за среща и казахме, който дойде последен, пуска едно левче в Красето. И с Красето след време си правихме тимбилдинги. Супер Марио, кой го познава? Добре, една малка част го познавате. Марио е мой приятел и WordPress евангелист. Той работи предимно в така наречените кофиси. Това е офис в кафенето, така да се каже. Според Марио, основното предимство да работим в класически офис е възможността да съберем екипа на едно място. Нали? Има си и недостатъци, примерно. Нямам гледка към планината или морето, но поне може да се съберем на едно място. Сега, въпросът е как да направим така, че хората наистина да идват мотивирани на работа на това място. И едното от нещата е работното време. Ако се замислите, давайки възможност на хората, примерно, да работят в периода, в моята фирма го наричаме правилото 8-8-8, т.е. 8 часа от 8 сутринта до 8 вечерта, вие си избирате кога, всъщност, вие ще имате около 5-6 часа покритие, в което хората се виждат заедно обикновено и едва 5% от анкетираните, те са казали друго всъщност, не се знае какво имат предвид с това друго. Така че почти всички ще са супер доволни, ще намалее и трафика, освен всичко. Виждате въпрос, колко от вас прекарват пълноценни 8 часа в офиса? 8. Никой. Добре, 7. Един човек. Двама. Добре, 6. Имаме вече около една четвърт прекарват 6 пълноценни офиси. Добре, 5. Добре, 4. 3. Оставете си дигнати ръце всички, които прекарват повече. Искам да видя, нали... 2. 1. Добре. Имаме хора, които прекарват и по един пълноценен час. Все пак е нещо. В крайна сметка имаме този проблем. Отиваме в офиса, трябва да работим, обаче не може да се концентрираме. Защо? Ами, ще ви разкажа след малко защо. Естествено защо. Фейсбук, Твитър, социални мрежи, YouTube. И идва логичният въпрос, трябва ли да се забрани достъпа до определени сайтове, най-вече до социалните мрежи. И някъде около 1/5 от хората. 10. Добре. Около 1/5 от хората смятат, че трябва да се забрани. Всъщност, чатовете са като аналог на цигарата преди време. В смисъл, те разсейват, но те не са в основата на проблема. В основата на проблема са еднообразна и скучна работа, нямаме възможност да се развиваме, работата ни не е оценена. Ще ви разкажа една бърза история. След първата ми фирма намерих един човек, който каза, ела ще ми бъдеш дясната ръка, ела във Варна, аз ще давам тройна заплата. И аз съгласих естествено, взех си багажа, минах през Русе и хоп, във Варна. Супер! Оказва се, че наистина ще съм от дясната ръка, в смисъл фирмата бяхме аз и шефа. В продължение на няколко дни бях бояджия, съответно мебелист, кабелджия и в крайна сметка на втората седмица в крайна сметка станах програмист. И този човек дойде, тък му се концентрирал, гледаш коя променя, следва след коя и той идва и ти казва, какво стана? Какво направи? И ти зануляваш всички променливи и почваш от начало. Издържах 2 седмици и се махнах. Какво стана? После върнах се обратно в София. Там започнах в една фирма и имахме дълги безмислени срещи. Доста ви е познато, предполагам, дългите безмислени срещи. Има дори книга, която се нарича Bullshit Bingo. Това е седиш и си зачеркваш такива скучни фрази, за да оцелееш по време на тия скучни срещи. Може да я разгледате после. Това, което
направих аз е да сведа срещите до минимум. Имахме 15 минутна среща всеки ден. Хората, които са наясно с правилата на Scrum, знаят, отговаряме на три въпроса. Какво правих вчера, днес и имам ли проблеми? Съответно, имахме една среща за един час, в която се приготвяхме докладите. Имах няколко неизбежни срещи с шефовете, няма как. И другото е 15 минутките. Една такава ще се опитам по време на блиц разговорите да направя, за да ви обясня. И в крайна сметка, ако хората все още искат да се срещат, трябва да им осигурим тимбилдинг. Има културни и масови мероприятия, на които може да ги включим. Не е задължително това да бъде фирмена инициатива. Може да го направите вътре в екипа си. Как да сплотим хората, ако са географски отдалечени? Ами, може да ги накараме да се чувстват все едно са в една сграда, като сложим просто един телевизор и една камера във всеки офис. Можем да ги съберем физически. Или поне да направим един тимбилдинг, така да се каже. Идеалният тимбилдинг, както можете да видите, не е в някакъв супер луксозен хотел. Имам много фирми, в които шефовете се надпреварват. Аз съм в 5-звезден хотел, аз съм в 6, в 7-звезден. Както виждате резултатите от анкетата, само 8% искат да са в супер луксозен хотел. Повечето хора искат нещо скромничко. Нещо е такова. Това, между другото, е един друг мой екип. Един от този екип го женихме. Той сега ме гледа, предполагам, в стриминга. Други двама също. Бях кум на сватба скоро. Какво да правим на тимбилдинга? Най-глупавото нещо, което може да направите, е да прахосте целият тимбилдинг, обяснявайки за фирмата, резултатите и така нататък. Окей, да направите един кратък доклад, но като цяло оставете хората. По-добре нищо да са напълно свободна програма. Със сигурност ще се чувствате по-добре. И другото, като цяло, хората обичат работата, колегите и шефовете си. Ето как оценяват хората себе си. Горе-долу са седмици и осмици. Ако видите най-омразния в червено и най-любимия колега, ще видите, че има десятки за най-омразния колега. И като цяло любимия го оценяват по-високо от себе си хората. Близък е резултата и за преките шефове в компанията. Помните ли този слайд? Нещата никога не са толкова прости. Винаги имаме някакви супер сложни взаимоотношения. Единия колега е фен на другия, другия е бивши гадже на жена му и така нататък. Един лидер винаги трябва да е наясно с тези неща. Един от начините да ги разберете е да си правите така регулярни one-to-one срещи, където сядате, може да не е в офиса, може да е в заведение навън и си говорите, нали, за живота, вселената и всичко останало, както се казва. Метод за разрешаване на проблеми, шесте мисли с шапки на Дебоно, поради краткото време ще си го гугълнете какво представлява и как да мотивираме хората в екипа си. Пирамидата на Масло, предполагам сте я чували. Общо взето хората в офиса и с работното време стигат до най-важните неща. Имат екип, след като офиса им е наред. Едва когато офиса и екипа им е наред, постигат наистина реални продуктивни резултати. Имаме хигиенни и мотивационни фактори. Хигиените са заплата, работно време, сигурност на работата, докато мотивационните са такива личностно развитие, предизвикателни задачи, бонуси. Българският пазар, за съжаление, е много по-чувствителен към хигиенните фактори. Хигиенните фактори обикновено ги взимат топ-менеджмента и HR-ите, докато пък мотивационните, те са работа на прекия ръководител. Съответно, ако има хигиенни фактори и мотивационни фактори, хората се мотивират. Но ако липсват само хигиенните, хората се демотивират. Един бърз пример с израелско училище. В началото на годината казват на всички преподаватели, че най-слабите ученици са най-силни и обратно. Това, което се получава в края на годината, е, че резултатите са почти еднакви. Кой е това? Защо стана толкова известен? Защото правеше нещо неприсъщо. Той е защитник. Пазеше на вратата. И ако аз имам един човек, който е много добър защитник, най-вероятно аз няма да го тренирам за добър вратар, в крайна сметка. Аз ще искам той да е добър защитник. Нападателя ще го тренирам да стане още по-добър нападател и да вкарва още повече голове. Така че, узнайте трите най-важни приоритета на всеки с когото работите. Примерно човек иска да плува.
Ако можете, дайте му възможност да плува. Иска да се види с децата си. Дайте му възможност да се види с децата си. Иска да кара автомобил. Ами ако имате възможност да го включите в проект, който пише софтуер за автомобили, включете го. Естествено, тук имаме и парадокса на трактора и мотиката. Ако някой е 10 пъти по-добър с мотиката от всички останали, значи ли, че трябва да му дадем да кара трактора? Това е въпрос, който наистина трябва да се замислим да го преценим. Правилото на 10-я етаж. Дали всички хора да ги учим на всичко или да си имаме специалисти? Правилото на 10-я етаж гласи, между другото, ако имате произволен компютър и го хвърлите от 10-я етаж, работата в компанията не трябва да спира. Ако имате произволен човек и го хвърлите от 10-я етаж, работата в фирмата не трябва да спира. И за финал, Marshmallow Challenge, може да си го видите на marshmallowchallenge.com. Отбор от 4 души за 18 минути трябва да направят съответно структура, която е най-висока. Разстоянието се мери за дъвчащия бутон, бомбон, който се слага най-отгоре. И съответно, като резултати получаваме средно около 20-25 инча, като слава Богу, архитектите и инженерите постигат най-високия резултат. Какво е интересното? Икономистите и адвокати постигат под средното. Децата в детската градина са над средното. Изпълнителните директори се представят по-добре с подчинението, но като цяло пак са около средното. Защо? Защо децата в детската градина са по-добри? Ами търсят кой е лидера, борейки се за позицията и за това, чия идея е по-добра, докато, извинявам се, това го правят, нали, бизнес студентите, докато децата работят като екип от самото начало. Ако искате да сте сред 97% готини шефове, просто не взимайте решенията еднолично, поне създайте впечатление, че се взема група. Другото, което хората правят следното. План. Слагат спагети, слагат маршмелла отгоре, бомбонката и цялата структура се срива. Работят по план, план се проваля, край на всичко. Докато какво правят децата? Те взимат маршмелло и му слагат спагетите отдолу и се опитват да го укрепят. Тоест започват от крайната цел и достигат нататък, горе-долу, Agile Waterfall. И третото, да, това го казах, това е опашката за iPhone 6 в България преди няколко дни. Само да ви кажа, правилото на златните кръгове. Какво правим, как го правим, защо го правим. Обикновено фирмите казват така. Ако Apple бяха нормална фирма за телефони, щяха да кажат, ние сме фирма за телефони, правим ги много яки, за да си ги купите. Какво правят обаче Apple? Те казват, нашата основна цел е да правим клиентите си доволни. Правим го като влагаме всичко от себе си. Какво правим? Правим телефони, между другото, те са също толкова яки, колкото и другите ни продукти. По-различно е, нали? Ами защо не го приложим в екипа? Има скучна работа. Провери 200 документа за грешки ръчно. Сравни ги ръчно буква по буква и клиентите трябва да имат документ без грешка. Съвсем различно звучи. Клиентите трябва да имат документ без грешка. Искаме клиентите да са щастливи. Да, те трябва да се сравнят ръчно по буква, така че, ръчно буква по буква, но ти знаеш вече защо го правиш, така че провери 200 документа. Примерно, Гошо, приключваме с лекцията. Искам да ти благодаря, аз те уважавам. Разпознавам това, което направи, за да направим Русеконф страхотен. И сега го разпространявам пред всички вас, за да мотивирам Гошо. Разбира се, ще му дам и 1000 лева увеличение на заплатата. Естествено, не всички могат да отвоят заплатата. Какво правим, като нямаме заплата и бонуси? Ами използваме други работи. Казвам сега, работи много, върви си почини, намалям ти работното време. Или, примерно, ще дам възможност за личностно развитие. Има един човек, който трябва да отиде на курс и те пращам на него. Какво чупи стълбата, всички сме наясно. Кратки и неизпълними срокове, извънредна работа и най-важното, ръководител, на който въобще не му пука за това какво ще се случи. Като говорихме за мравките в началото, как да им кажа, че нямам представа на къде ги водим. Ами понякога наистина не знаеш на къде ги водиш, обаче не трябва да спираме да вярваме. И за финал, оня ден, когато се подготвям лекцията, бързам от къщи, прибирам се и срещам комшия. Комшията, как си, Пепи, какво правиш? И аз му казвам, абе, Наско, мани, трябва да правя едни слайдове за една конференция.
И той ми каза нещо много мъдро. Е, добре, какво толкова имаш да говориш на тази конференция? Намираш се с лесните хора, държиш се човешки с тях и те ще отвърнат със същото. Край на лекцията.